Днес се изправяме пред едно от най-големите предизвикателства в City Skylines като цяло, а именно подобряване на инфраструктурата. Как да подобрим движението в градовете ни, какви са причините за проблемите с трафика и какво може да бъде направено, за да ги отстраним. Ако и вие като мен сте изправени пред подобни проблеми, оставете един лайк за морална подкрепа, затягайте коланите и да започваме. Ситуацията, пред която се изправяме днес, е 60% трафик фол. Исках да разбера какъв би бил този процент, ако премахна няколко фактора – велосипедисти, таксита и трамваи. След тази стъпка, отговорът на това какво трябва да бъде направено, за да се подобри ситуацията, беше повече от ясен. Преустройство на пътните артерии. Видеото е дълго, но и работата е много. Ефектът обаче е видим. Около 75% трафик в 25 000 град, без никакви опции за придвижване с градски транспорт, е обещаващо добра цифра. В това видео ще се занимаваме с подобряване на пътни връзки, но това е само начална стъпка към подобряването на движението в един град. Инфраструктура, пешеходни опции, градски транспорт, междуградски транспорт, разпределение на обществени услуги и работни места по дистрикти. Това са фактори, които играят роля в разрешаването на проблеми с транспорта и на които ще обърнем внимание в продължение на няколко серии, за да видим как се отразява всеки един от тях на движението в градовете ни. Честита Коледа и светло посрещане на идните празници! Каналът скоро стана на 1 годинка, а аз ви благодаря за подкрепата през цялото това време. Желая ви безоблачни и усмихнати дни през следващата година, а сега ви оставям на трафика в City Skylines. Ето как ни изглежда в момента пътната обстановка. Малко по-добре отколкото беше, защото в момента се движи по-скоро около 65%. Беше 60%. Беше по-зле отколкото в момента. Като имайте предвид, че ти подготвих малко картата за това, което ни чака днес, защото предварително махнах целия градски транспорт. В момента няма абсолютно нищо, което да обслужва картата като транспорт, дори такситата са изключени, тъй като исках да имам много добра представа за това в точността си колко действително е натоварен този град. Без да има нещо, което да допринася или да отнема от натовареността. В случая транспорта, както и велосипедистите, можете да видите, че съм махнала абсолютно всички велоалеи и в момента, въпреки че те продължават да се движат някъде, можете да ги видите с колелета, предполагам, не съм много сигурна всъщност, защото съм махнала и всички паркоместа за велосипеди, като изключим това пространство тук, което си направих, за да позволя на тази велопешеходна алея да продължи да работи. Това нещо трябва да го вкараме в дистрикт, за да може полицията да го обслужва. Мисля, че в момента не е. Да. Знам, ако му направя един мини и назнача. Дали ще дойде да ги приберат, не знам, тъй като е далече от останалите, но мисля, че има шансове. Ще го почакаме да видим. Сега, няколко неща съм направила. Освен това, че премахнах целия градски транспорт, оправих си и магистралата, която в принцип минаваше през индустриалната зона, ето тук отгоре. През по-голямата част се движеше на мост. Сега в момента е ето тук, като интерсекшена, който свързва индустрията с магистралата ето тук. И променяйки тази връзка, ми се наложи да променя и цялото това пространство тук. Този интерсекшен, който си бях направила, вече беше твърде обемен за това пространство и този вероятно ви е познат, защото е част от играта
макар че не съвсем, малко съм си го преработила. Ето го. В случая в играта тези две линии тук, двете ленти са отдолу под земята. Също така малко съм си разширила ето тук тази част, добавила съм плюс една лента, защото като цяло този интерсекшън не е най-приятното нещо на света, но е най-мънички от всичките и ако поработите върху него, може да работи нормално. Мисля, че има шансове, поне за момента виждам, че всичко е наред с него, виждам, че се движат нормално. А причината, поради която съм ги качила тук отгоре е, че ето тук, от тези страни, съм опуснала съм на пешеходците възможност да преминат, къде влязох, не тук, отдолу, нещо като подлез им направих. За да могат да се движат свободно, без да навлизат в тази осморка, кръгово, не знам как да го нареча, под формата на осморка е. Положила съм им по един парк, не знам, просто за да изглежда малко по-завършено и ето това се получи. Сега днес с вас това, което ще направим е да се заемем с реконструкцията на малко пътища. Силно се съмнявам, че ще успея да върша всичко, което трябва да бъде свършено в една серия, така че най-вероятно този транспортен проблем ще се разрешава в продължение на поне 2 серии. Вероятно днес ще се постарая да оправя пътя нацяло, навсякъде, както и да се справя с тази магистрала ето тук, защото тази линия трябва да влезе отдолу под тези пътни връзки, реално да бъде в ниското. Да, има доста неща, които трябва да бъдат направени, за да се подобри още това положение. Не е толкова зле, колкото беше, но със сигурност може да бъде много по-добре и най-голямо внимание трябва да обърнем ето тук на тази част, защото сами можете да видите какво е в момента. Едно от най-важните неща е, че трябва да променим този джънкшън, който се образува тук, защото е много неправилен. Създава много проблеми, много трафик. И тук имам един мод, който ми позволява да видя трафика на конкретен път, къде се е насочил, към каква зона. И можете да видите, че основният трафик се генерира по тази линия, която води до индустриалната зона. Една част от него стига и до другия квартал тук отгоре. Малка част от него се движи в тази посока, за да стигне до тази индустрия. Да помисля тук какво мога да направя. Вероятно една трамвайна линия, която да стига до тези индустриални зони тук и тук не е лоша идея. 2 всъщност. Една до тук и една до тук, не една общо. Другия вариант ще бъдат автобуси, защото ми се струва нереалистично да бъде изградено метро, което да обслужва само тази индустрия. Поне за момента ми се струва нереалистично. Ако тази зона се развие още, вероятно ще помисля за метростанция, но в момента не мисля, че има смисъл. Добре. Моята идея е следната. Първо държа да отбележа, че докато стигна до нея, съм започвала да го снимам това видео сигурно поне 5-6 пъти и имам над 20 часа футич на идеи, които са възникнали и са се провалили. Не, че са се провалили напълно, но не са постигнали ефекта, който трябва да постигнат. Не са разтоварили трафика, не са оправили нещата. По тази причина и това видео се забави толкова, защото не исках просто да ви снимам поредния епизод, в който строим нещо. Исках накрая да можете да видите някаква разлика от това, което е било до сега. Струва ми се редно да е така. Така че
Мисля, че варианта, до който най-накрая достигнах, е най-оптималният, поне за момента за този град. И ще пробваме да видим. Сега, истината е, че аз винаги се мъча да не бутам това, което съм построила вече, а някак си да нагодя нещата, така че да работят без да има нужда да руша. В този случай, колкото и да ми се иска да не е така, да се наложи да бутам, защото този път тук, ето този, когато започнах да разграфявам още в самото начало грида за този град, знаех, че този обходен път, тогава беше обходен, сега вече е част от центъра на града, в някакъв момент ще трябва да се промени. И този момент настъпи, защото ето тази част тук от пътя е изключително натоварена, в същото време не играе почти никаква роля, защото единствената, като изключим тази свръзка, единствената свръзка е ето тук. И по тази линия надолу. Но ето този участък според мен е абсолютно ненужен. Мисля, че този път трябва да го разширим, да запазим тази част, която стига до тази артерия тук и може би да го разширим до тук. Това ще отпадне на цяло. И аз се заемам да бутна някои неща. С вас ще се видим след малко, когато съм приключила с бутането и съм разчистила всичко, което е нужно да бъде разчистено, за да сме готови да започнем да полагаме нови пътища и да апгрейднем някои от старите, така че да вършат повече работа, отколкото вършат в момента. Мисля, че разчистих всичко, което трябваше да разчистя, поне от тази зона тук. Да го правим на порции това, защото хич няма да е лесна задача. Малко по малко ще трябва да оправим всичко, което е наложащо да бъде оправено. Добре. Първо, ето това нещо. Реших, че не е лошо просто да го залепя директно до пътя. За тази цел обаче първо ще да апгрейднем тази зона тук. Ли искам да го залепя плътно? Може би не. Може би все пак е по-добре да му оставя известно пространство. Тези пътища имат нужда от тротуари. За тази цел съм си направила най-малкият възможен двулентов, двупосочен, което в този случай означава, че просто съм махнала паркоместата отстрани. Добре, аз мисля, че тук нещата се подобриха.
Тук се освободи доста място, което може да бъде оползотворено под някаква форма. Може би парк просто. Едва ли има нужда от нещо различно от парк. Колкото до това пространство тук, тези паркоместа трябва изобщо да ги махна. Тук ще си сложим голям паркинг на тяхно място, защото в момента вече са крайно недостатъчни и заемат повече място, отколкото ми се иска. Теб ще те махна за известно време, защото този път ще го продължим в тази посока. Тук има остатъчни пътеки от някъде. Варианта вероятно е да им сложа ето такава глуха. Тук със сигурност трябва да сложа една такава глуха, защото можете да видите, когато не го направите, едно такова обращало, какво се получава с този край на пътя. Можете да го видите на много места. По принцип го счита като пространство, което е силно натоварено, тъй като правят лош обратен завой. Затова където можете да ги поставяте тези, тези, как се наричат? Как се наричаш? Кюл-де-сак. Да. Тези глухи части е добре да ги поставяте, за да подобрите просто цялостния флоу на движението. Сега тук. Тук, тъй като ще се срещнат 4 главни пътя, има един своеобразен интерсекшън. Първо тази сграда трябва да я преместя. Тук ще пречи. Тук имаше ли пътека между тях? Да, но е далеч. Окей. Я да видим. О, ти защо маркираш цялото това? Интересно. Добре, то не е толкова страшно. Стой. Мисля, че така ще е окей. Защото което има нужда да бъде направено е да апгрейднем този път. Този път ще се промени, този път ще се промени, този също. По този обходен маршрут, който ще се получи тук, ще пусна трамваите, защото трябва да има някаква линия, която да отвежда хората до индустриалната зона. Вас ще трябва обаче да си направим път, който да е подходящ за тази цел с Road Builder. Аз съм си направила съвсем обикновен път. Този вариант, който искам да пусна навсякъде в града. И да видим тук дали ще се събере. Да, окей. Този път го стеснявам, защото от тук вече няма да минава трамвай. Няма смисъл от тези медиани по средата и тези линии. А всъщност го оставям с същия брой ленти, защото и в момента на него има 4 ленти. Просто е широк, защото има и 2 самостоятелни трамвайни линии, плюс 2 медиани към тях. Тук ще се случат разни неща, като например този участък няма да съществува. Останалите да, но този специално няма никакъв смисъл, защото ще му пусна път от тук до тук, така или иначе ще започнем да разработваме и тази част. Ще трябва да те издърпам още назад. Може би ето така. Да, защото тук ще му оставя стандартен път и ще сложим гаражи.
Дали е достатъчно обаче това, което направих, дали е достатъчно да го дръпна назад. Между другото, изтеглила съм си подземен паркинг. Малък подземен паркинг, който не знам още даже дали работи, но ме впечатли факта, че действително са много малки. Можете да ги сложите на доста места из градовете си и ще ги тестваме. Сега в момента този, който аз искам да сложа тук, ето този. Който колко взема? 3 квадратчета. Чудесно. Мисля, че ги имаме. Дали не мога да го бутна още назад? Мисля, че тук не ми остава много. В същото време този път не искам да го свързвам. Този долу. Не знам обаче това дали е достатъчно. Искам палци да е. В най-лошия случай ще ми се наложи да преместя всичко. Не отчита като да няма достъп. Слагаме едно ето такова същество тук. И го оставяме така. Това пространство имаше нужда да бъде преработено, защото тук на това кръстовище се случваха ужасни неща, както и тук долу. И един от големите проблеми е, че в тези апартаменти живеят доста хора. 144-161 човека. Което можете да си представите 4 такива апартамента, всеки от тях да се бори за поне едно паркомясто. И ние с вас днес ще сложим доста нови паркинг места, тъй като града има нужда от тях. Според мен това е и един от проблемите за наситения трафик, защото хората обикалят, за да си намерят къде да паркират и ние можем да го решим този проблем. Това нещо зависи от нас. Този път трябва да бъде коригиран също. Тази пътека ще е махна от тук, ще им сложа друга. В момента вече не им трябва. Има твърде много точки, които не са добра идея да съществуват. Не съм сигурна дали тук няма някакъв такъв проблем. Я да видим. Не. Добре. Проблемът е тук. Тук защо го правиш това? Се знае. Интересно, я да видим. Да. Това обикновено е проблемна зона. Почти съм сигурна, че ако го начертая наново този път, пак ще ми го създаде. Така че това, което мога да направя... Виждам къде е проблема, виждам. Колкото до тези пространства, там където мога да сложа ето такъв билдесак, да го направя. За да съм сигурна, че те не предизвикват някакви проблеми. Какво остана да бъде апгрейднато? Целият този път нагоре. Трябва да пуснем един, който да тръгне от тук.
Дайте да пробваме пак. Не го свърза като хората. Сега тук ли? Добре де. Крайна сметка най-лесното е просто да му махна обратните завои. Тук трябва да е кръгово при всички положения. Това не може да остане така. Дайте едно хубаво голямо кръгово тук. Така или иначе това отпадна, което... Проблемът на това кръгово тук е, че беше твърде близо до джънкшън, който има светофар и който е изключително натоварен. И между кръговото и това кръстовище тук се събираха страшно много автомобили и ставаше задръстване. И както и да се опитвах да го регулирам, дори и с този мод, който ще ви покажа, защото е страхотен. Вероятно хората, които са играли City Skylines 1 вече го познават кой е, но той ви позволява да регулирате дължините на светлините на светофарите, етапите, през които преминават, кой да мине първи, кой да мине втори и така нататък. Дори и с помощта на това нещо тук не успях да го преборя и реших, че изобщо като цяло не е добра идея. Той в реалния живот не е добра идея, нали? Да имате кръгово, което да е толкова близо до светофар. Просто обикновено се получават разни такива неща. Този път трябва да го сложа с този тук. И вероятно също трябва да му сложа кръгово на тази свръзка тук. Да видим. Не знам дали ще има нужда. Мисля си, че най-вероятно ще е. Не знам дали не трябва да е свързан така също така. Заради тази извивка на пътя долу. Защото тук за всички, които идват от тази посока, десният завой ще бъде много остър и неприятен. Ако е кръгово, няма да има проблем, мисля. Дайте да видим с едно кръгово дали ще се получи. Ако не се получи, просто ще го коригирам. Да. Изглежда добре. Мисля, че това нещо ще го махна. Тук за тези двете не съм сигурна. Може би това ще го махна, това ще остане. Не знам дали да не го разкача тук. Много се причудвам. Истината е, че ако искам някакъв вид равновесие, ето тук трябва да махна тези двете къщи и да свържа една отсечка ето тук, за да има две отсечки, които да водят към този колектор, защото това тук не се ползва много. Но и той е по-скоро за тази зона, отколкото за центъра. Вероятно не е лошо да го направя. Не ми се иска да бутам. Аз единствената причина, поради която се спирам обикновено е, че не искам да бутам къщи, но някога се налага. Защото е, че на тези ще мина през двора. Тук. И тази ще я махнем. Да, колкото повече възможности дадете на хората да отидат там, където искат да отидат, толкова по-малко трафик се събира. Няма да мога да събера един такъв, нали? Всъщност може и да ми се размине.
колко долу остана да го апгрейднем този? Този тук няма да мога да му сложа от този вариант, защото е много широк, но мисля, че мога да му сложа от този вариант, което всъщност е обикновен 4-лентов двупосочен път, на който съм махнала паркоместата покрай тротуара. Нищо друго не е. Тук трябва да сложим един голям паркинг. Тук проблемът с паркирането е много голям, защото този хотел на месец може да събере към 1700 посетителя, ако не се лъжа. В момента са 1141. Можете да си представите тия туристи, когато тръгнат да търсят пространство за паркиране, какво се случва. 1000 човека, над 1000 човека. Така че хич не ми се искаше да е този голям паркинг, но тествах разни варианти с паркинг тук и само този, то с апгрейда си може да поеме сравнително добро количество. 400 човека, не, 300. Защо съм останала с впечатлението, че 400 автомобила събираш? Не знам. Да. Не така, за да изглежда като част от хотела. Даже я този цвят. Ето така. Където намеря още подходящо пространство за паркинг, ще им сложа тук. За момента обаче, честно казано не виждам. Тук се чудя дали не мога да им сложа нормална улица. Мога. Защото има доста пресичащи хора. И сега с вас трябва да помислим как да свържем тези пътища така, че да бъде удобно. Аз мисля, че трябва да има някакъв вид оверпас между този и този. Защото трябва да го свържем и тук, и там долу, а не искам още едно кръгово тук, защото кръгово тук не върши работа. Естествено, не. Количеството автомобили, което се опитва да дойде до тук, и то заради хотела основно, освен факта, че тук имаме сгради, които са с доста голямо количество хора. Този Butler Crossing живеят малко хора като цяло, от това, което виждам. 678 човека, но като добавите и до към 1700 човека само в хотела, и стават една камара народ. Аз някъде съм си преместила много лошо стола. Секунда. Добре. Ето да видим този оверпас как ще го направим. Първо, мисля, този пътека временно ще я изтрия. Този път има ли начин да го изправя малко, без да прекъсна достъпа на тези хора? Дали е достатъчно това? Можем да пробваме. Я да видим. Не ми се искаше да правя такива завои. Но е по-добре в този участък тук да е прав, отколкото да го изкривя и тук. Ще да е много трудно после.
Около 9 метра са напълно достатъчни като височина. Ако питате мен, и 7,5 стават, но препоръчителната височина е 9 заради осветителните тела. И я да видим сега как ще ги свържем. Нещо такова би трябвало да е окей. Я да видим тук тази каша как можем да оправим сега. 3 ленти. Тук продължават 2. Тук стават 3. Съм сигурна дали тук не трябва да са 4 даже. Вероятно ще е доста по-лесно. 4. Тук слиза една. Тук се отклонява една, тук асиметрична. Продължава 2 напред. Тук няма да се притеснявам за тези, защото тук ще има кръгови. Нещо малко. И защо така? Защото тук се е получила още една. Още една точка. Ето така. Да, не така трябва да е, защото така давам шанс на тези, които идват от тук, да слязат додолу, да завъртят и да дойдат до тук. Точно така. Правилно. Изведнъж се замислих, има ли нужда от кръгово изобщо, но мисля, че има. Добре, мисля, че е доста по-добре, отколкото беше. Не знам. Тук мисля, че има много точки. Има ли? Има. Ето ги. Понякога, когато се получат такива точки, варианта да ги поправите е да апгрейднете отсечката и понякога го коригира, но тук в този случай не. Понякога се случва. Сега вече трябва да е една. Окей. Няма да го закачам повече. Изчиствам го от светофари. Има ли нужда някъде още да му сложа допълнителни ленти? Мисля, че всичко е наред. На този завой ще му забраним наляво. Той няма нужда да има наляво. Тази пътека тук трябва да ви включа, преди да съм я забравила. Ето така. Добре, махам ги тези светофари всичките. Нямаме нужда от тях и тук с тази част сме готови, само тук трябва да им направя път. Ще си го оставя този. Нека да си седи. Стана интересен джънкшън. Ако не е друго, мисля, че ще върши работа. Също така мисля, че от тук мога да пусна улица, която да свързва този квартал с този. Дано да не го натовари много, но
И мисля, че е по-добре да им дам опция да преминават от тук, отколкото да се мъча да ги свържа към този път. Тук не искам друга отсечка. Тук ще стане грозно, ако свържа още един. Най-прекия възможен е от тук. Затова първо ще пробвам него и чак тогава ще се мъча с нещо друго. Ако това се окаже лоша идея, просто ще ги разкача. Тук трябва да им измисля още един паркинг, може би. Така че този сега върши работа. Това ще реши доста проблеми тук, в тази зона. Така. Този път идва до тук. Не е лошо да се захванем с този сега. За начало тук знам, че има една точка, която е напълно излишна. Която ми е създавала проблеми. Да ме пита човек, защо не съм си ги отстранила, като ми ги е създавал тия проблеми. Теб ще те разкача временно. Вероятно, за да стане по-плавна, не е лошо директно от тук да тръгне надолу. Дей. Добре. Има някакъв проблем също. Теб ще те свържа наново. Може да е по-добре. Доста по-добре може да е от това. Върви го, разбери. Втори опит ще има. Не мисля, че това е окей. Защо го чупиш отдолу? Много интересно. О! Very nice. Ами не знам, може би проблема е бил в някой от тези отдолу или факта, че не съм му казала, че искам да е изцяло мост. Тепък няма да те мърдам все още, защото тук трябва да е асиметрична, така или иначе. Всъщност даже трябва да е 6 ленти, защото и тази, като я свържим тук. Да. О, това са 8 бе, жена. Какво гледаш ти? Чакай сега. Това трябва да е. Ето така. Нека много широко стана. А то защо? Какво се случва? Това няма да го пипам преди да съм променила
бройката на лентите асиметрична. Така. Тук ще ви сложа забрана. Ето така. И сега вече би следвало всичко да е наред. Достатъчно плавен ли изглежда този завой? Добре, доста по-добре. Тук исках да го свържа, за да им дам още един изход от центъра и ще го направя, защото при наличието на такъв път в такава близост не виждам причина да не им дам възможност. Този паркинг ще го махнем. Сега ще сложим нов с вас. Няколко. Тук долу всичко ли изчистих? Да. Добре. И мисля, че този мост мога да го махна. Мисля, че този път мога да го включа директно тук. С подходящ светофар, разбира се, защото вероятно би създавал иначе проблеми. Ето така. Не мога. Ако не го видя, окей. Обаче, след като съм го видяла, не мога да го оставя така. На теб трябва да ти обърна посоката, мисля. Трябва да си така. Трябва да си така, за да могат директно от ясната лента да завият надясно, ако има нужда. За теб мога да те направя също така еднопосочно. Тук, което е по-логичният вариант. Сега тук трябва да остана така, според мен. Което при нормални обстоятелства, ако трябва да бъде регулирано правилно, означава асиметрично движение. Тук. Тук също. Така. Дали е по-добре? Тук кръгово или светофар? Кръгово? Мини? Тук колко точки станаха? Добре. Трябва да наслагаме паркинг. Да наслагаме паркинг и да го пуснем да го тестваме, да видим дали до тук всичко е наред и след това ще трябва да се ориентираме в тази зона. Само да го сейвна. Друго забравихме. Ето този път отгоре. Той не е само него. Тук вътре ще трябва да настъпят малко промени и аз по тази причина съм си го оголила това място. Не съм махнала паркинга, но и него ще го махнем. Ще ви сложа друг, не се притеснявайте. Тези улици да се променят.
този път ще бъде апгрейднат също така. Може би с този. Време е тук да има асфалтирана улица. Просто е време. Добре. Това трябва да бъде променено. Университета трябва... Не беше университет. Колежа трябва да го избутам. И тук до него ще сложим 2 паркинга. От тези големите, защото са подходящи за тук. Ето така. Дали мога да му ползвам цветовата схема? Тук доста корекции сега ще трябва да настъпят. Но мисля, че това ще олекоти и движението на хората и на трафика. Доста от тези пешеходни пътеки ще трябва да бъдат махнати. Няма смисъл да са толкова много. Колко места? Нали така казах? Дайте да видим сега. Какво ще се събере тук? Аз си мисля за тези. Тези събират около 40 и няколко автомобила, ако не се лъжа. Къде сте? 42. Не знам тези подземните колко събират. Я да я видя. Колко събирате вие? Триста. Това е нещо, което можете да намерите в Paradox Mods. Аз не знам дали е добра идея да са в такъв случай на един път. Може би е добре да бъдат ето така разположени. И тези двата сигурно са достатъчни, не знам. 300 броя авто. Не, искам... Добре, хайде. Искам или не и така става. Завърти го! Окей. Я да видим тези по-малките. Колко събират. Чисто любопитство. Къде да ти сложа някъде наравно? Защото от тях мога да имам тук. Действително. Мога да махна парка и от тази страна и да им сложа паркинг. Броя в тази джаджа. Аз мисля, че е супер това. Този трябва да е обратния му вариант. Да. Още 100. Красно. Супер складаж. Добре. И моментът на истината ще крашне ли играта или не. Добре. Живи сме. Всичко е наред. Окей. Трафика как е? Ако това е вярно, е доста по-добре. Тук не знам, има ли светофар даже. Аз мисля, че няма светофар. Или има? Има, обаче трябва да го регулираме. Тук има една точка, която не е окей. Знам, че са няколко в едно, да. Даже не мога да ви кажа как се появила там, но знам, че е там от известно време я наблюдавам. Как звучи? Наблюдаваме от известно време. Добре. Тук фар
и на тези места ще трябва да има светофари. Няма как. Окей, и това трябва да е асиметрична улица. Как до там ли? Еде да не е до там. Може би някъде тук. Добре. Да, чудесно. Тя и тук трябва да е асиметрична тази. Да, ще видим. Това тук дори ще се оправи. Защото няма логика да остане такова. Оп! Добре. И също. Тук няма логика да остане такова. Тук долу имат кръгово да обръщат. Тук може би мога да сложа едно, ако искат да обърнат тук и да завият насам. Тази лента си е само за натам, тази няма смисъл да е тук. Тук сте само направо. Тук си е окей да е така. Макар че е хубаво... Вие защо, като ви махнах? Аз ги махнах от тук, не ги махнах от там. Значи тук трябва да направя същото. Я да видим. И няма да завиваш насам. И няма да завиваш насам. От тук се излиза само за тази посока. Направо, направо. Това не е много натоварено, може би мога да го оставя. Добре. Това ми се струва по-логично. Да. О! Да се оправи положението. Добре, ще се върнем към това. Дайте тук да видим какво ще направим с пешеходните пътеки. И всичко останало. Първо тези сгради всичките трябва да ги приближа до пътя, защото вече са много далече, след като променихме. Само че това ще го правя на пауза, защото има шансове да крашне, което ми напомня, че... Да. Тези повърхности ще трябва да ги правя наново. Което не е фатално. И сега с вас ще ползваме тези подлези, които съм сложила ето тук. Защото са изключително приятни за употреба, първо. Второ, решават проблемите с пресичането на хората на главни пътища. Ще мога да им махна пешеходните пътеки. И трето, ще ми реши проблема с това как точно да направя надлез, защото пешеходна пътека над пътя на подходяща височина в толкова малко пространство е почти невъзможно да бъде направено като хората, освен ако не е смот. Не се лъжа, бяха ето тук.
Аз имам два варианта. Този установих, че ми е по-лесен за свързване, но и другия работи. И я да видим. Добре. Този ще го сложим ето тук, където се освобождава място зад сградата. Мисля, че е подходящо. Този тук. И тук. И тук. Следващата трябва да е тук. И тук. Тук няма да има къде да сложа, затова няма да се опитвам. Достатъчно е тези, които ще имат. До тук. Тук една. Тук една. Тук. И тук. И тук около кръговото ще трябва да им направя някакъв вариант. Може би по-скоро ето така диагонално. Добре, тук около това също трябва да има. Вероятно по същия начин. Окей. Този път тук сме го подсигурили. Тези тунели се свързват с помощта на ето тази пътека. Тези бяха на 10 метра, но тези другите са на 6,25. Минус 6,25. Тези са на минус 10. Като си пише отгоре. Влизаме на минус 10. Я да ви видим. Се пресичате ли? Тази пешеходна пътека вече не ни трябва тук. Аз да ги бях махнала всичките, освен да знам. Ги чакам да пресечат. О! Ето. Ето. Добре, добре, прекрасно. Работят. Следващите. Да, вече трябва да пресичат през подлезите. Да. Окей. Как ще се отрази това? Тук може би трябва да помисля за друг тип Traffic Light, защото
ванилата им дава опция да завиват на където реално прекъсва движението на идващите от тази страна. Може би Selected Left Turns как изглежда? Аз тук дали съм махнала? Не съм. Така. Добре, мисля, че е доста по-добре. Не знам дали ще видим подобрение тук в този цвят, но... О! Добре. Я така. Не. Нещо се обърка. Проблема е, че не са dedicated lanes. Реално, ако бяха, това означава 6 лентов път. Не мисля, че има смисъл да са 6 ленти. Ако го направим split phasing, всъщност не е зле, защото тук натоварването на този път не е малко. Да, може би е добра идея. Да. Добре, по-добре. Почти съм сигурна, че на тази болница мястото и вече не е тук. И мисля да я преместя ето тук, защото натоварването на този път е много голямо. Няма смисъл да е там. И сега се чудя дали този split phasing е добра идея. Макар че се изчиства много бързо. За разлика от това пространство тук. Дали не трябва да си кръгово? Аз продължавам да се чудя. Продължавам да се чудя дали това не трябва да е еднопосочна и то в тази посока. Защото тук този остър завой... Не знам, ако трябва да обърнете насам с автомобил... Я да видим как ще изглежда едно кръгово тук. Доста по-човешки. Може би даже по-голямо от това. Добре, тук доста се е подобрил цвета, това ще кажа. И честно казано, тенденцията е добра. Тук проблема е, че са няколко точки в едно ли? Да. Това нещо никога не съм се замисляла чак толкова за него. Дали влияе на транспорта или не. Колко точки къде има и защо. Просто не съм си давала такава сметка до този момент. И онзи ден, когато започнах да мисля как да
реша проблема с трафика тук, така че да ви бъде полезно и на вас. То не е просто да седна, аз да си го решавам за мен си. Аз все пак трябва да мога да ви дам някаква полезна информация за това как можете да се справите с проблема. И изведнъж на някакви места, аз сега не знам дали ще мога да намеря нещо такова, да ви покажа. Тук на магистралата имаше едно място, което много силно ми направи впечатление. Да кажем, ето тези участъци, които изведнъж от много зелено, което означава много добър трафик, изведнъж влиза в някакъв такъв цвят, който ни в клин, ни в ръкав. Ето тук, например. Ето това нещо. И чак когато започнах да се занимавам с всичките тулове възможни, осъзнах, че има големи шансове това да е или заради някаква по-странна извивка, или заради твърде голяма близост от точка до точка, което е напълно възможно да е така, или заради в този случай тук даже не мога да ви кажа, ето тук се оправи. Не мога да ви кажа защо се е разделила така. Но факт. Ето тук съм сигурна, че има такава точка. Ето я. Глупавото е, че това им позволява да правят обратни завои на някакви такива места, които не са окей за тази цел. Абе, какво става, бе? Чуя се аз какъв е този шум в ушите ми. Какво шуми така? А то торнадото, моля ти се, какво сега? Разруши половината град. Ще го изчакаме да мине, да видим какви ще са последствията от цялата история. Тройте на ново. Добре. Вършили са работа тези шелтери. Окей. Лошото е, че както гледам, бизнесът е пострадал доста. Нещо друго съсипано и развалено? Изглежда да не. Окей. Това, което щях да правя е този път тук да го пусна наново, защото тази точка тук не ми харесва. Мисля, че може да е доста по-цивилизовано от това. Като връзка. Добре, сега трябва да дойдем да оправяме кашата тук. Тук нещата са се подобрили. Този завой тук е малко questionable, мисля. Дайте да видим сега с този път какво ще направим. За начало трябва да ти правя положението тук. Даже може би трябва да те направя наново. Така. Добре.
Този тук. Този ще трябва да е 4-лентов. Така. И остана да го свържа. Ето така. Този път някак си трябва да го свържа с този. Което ме навежда на мисълта, че може би е време тази индустрия да я преместя някъде. Някъде тук. Може би да. Защото в момента вече нямам път, магистрален път, който да ме спира да го изместя. Това мога да си го оставя тук, мисля. Макар че вероятно не по този начин. Сега ще видим. И този път целия сега въпросът е да апгрейдна този път и да свържем него, или по-скоро да апгрейдна този, защото тук долу ще има още развитие, още индустрия и този ще се падне в центъра, така че може би него. И сега вече можем да го свържем. Ето така. Я да видим как ще се развиеш ти. Другото трябваше да сейфам. Давайте да видим. Тук как ще е положението. Сега тук най-вероятно има пак. Има, да. За щастие този път. А то е заради ето това, тази отсечка тук. Я да видим. Ако го апгрейдна така, би трябвало да поправи нещата. Да. Добре. Следващата отсечка, която трябва да коригираме, е ето тази. Но първо, и това е последното нещо, което ще направим днес, е да смъкнем тази магистрала тук надолу от нивото на този път, за да можем да пуснем пътища от тази страна и за да спре да пречи. Няма смисъл.
Аз ако знам какво стана тук. Вие на къде сте тръгнали всичките? Твърде много коли на едно място. Сега ще се окаже, че тези паркинги тук създават проблеми. Не е невъзможно. Те, ако тук са се събирали около стотина, да, може би повече даже. Колко е часа? 10:33. Час пик. Я да ви видя. Тук има нужда от подлез, за да могат да се движат тези хора. Просто къде да го сложи този подлез? Може би тук? Дали ще е много далече? Сега ще видим. Секунда. Даже не знам дали ще ми остане днес време да се справя с магистралата. Може би така. Тук ще има доста работа по тези светофари. Но пък тук се оправи. Вие откъде идвате толкова много? От съседния град. Декември месец. Всичкото това са туристи. Декември месец. Много държите да стигнете до този гараж тук. Защото не е просто заради паркинга. Тук имаме достатъчно свободни места. Ако е заради паркинга, въпросът е хотела. Да. Има такива моменти.
За Коледа това е, хората искат да празнуват. Този път ми се искаше да го оправя, но честно казано 4 часа вече и ако трябва да задържа или да не изрязвам по-голямата част от това видео, за да разберете какво се е случило в него. И вие ли сте към хотела? Не, те искат да излязат насам. А то тук проблема е тези, които идват от тук. Тези, които идват от тук. Добре. Мога ли да ви сложа някъде ето тук още един паркинг? Да реши ли това по някаква форма проблема? Или ца? Какво ви казвам? Колко човека има в момента отседнали тук? 1493. Брутално. Това работи ли? Спряхте ли да пресичате от тук? Да. Добре, че има такива измислени подлези и надлези, защото без тях, не знам, трудна работа. Става по-сложно, отколкото е нужно. Добре, движението е сравнително добро. Като изключим това, което се случи току-що тук, тук няма как да не е. Заради паркинга този участък винаги ще е в червено. Няма проблем. А по-добре така, отколкото всички да са насочени към този паркинг. Той се пълни много бързо. Тази улица е оживена, защото тук има и жилищни блокчета. Тук и тук. Повече от 300 човека живеят от тази страна. Тук са повече от 400. Смятайте. Няма как да не е оживено. Да ви оставя малко момент с декорация, защото много искам да оправя това, което се случи тук. Тези зони, за да не се струпат после всичко наведнъж за коригиране. По-добре е по малко това, което съм променила сега, да си го оправя.
Захващам се с тази част на града. И мене на следващия ден, за вас е в същото видео, но при мен в момента е 8 часа сутринта, да още пия кафе, по пижама съм и това е причината да не ме виждате. Давайте сега да го свършим това нещо, защото нямаше как това да го оставя за следващото видео, някак си ми се стори наредно. Сега моята идея е, първо това ще го прекъсна. Второ, всичките тези пътища ще ги махна, защото те вече са доста компрометирани. Искам да кажа, че има доста точки по тях, които вече са обособени и ще ми пречат. Затова по-добре е да направя всичко наново. Следващото, което трябва да махна е... това не трябваше. Не, всъщност може би не е лоша идея. Може би не е лоша идея, ако имам възможност да вкарам и тези линии ето тук вътре, където ще е магистралата, за да не ми пречат после, така че да. Тази магистрала ще я разкача чак мисля до тук, защото това раздалечаване на двете ленти мисля, че е ненужно, а и в някакъв момент, не в някакъв момент, а реално следващия проект, който с вас ще разработваме, е ето тук, отгоре в горната част и до тук ще трябва да докарам път, който път трябва да бъде свързан с магистралата, защото тук ще има квартал, който трябва да може да бъде включен към магистралата, тъй като някакси не смятам, че е нужно всички пътуващи от тази страна да трябва да дойдат тук, да се включат в града от тук, за да влязат нагоре. Безсмислено е. Това е доста голяма обиколка и трафик, който може спокойно да бъде пренасочен доста по-рано. Това пространство тук, което се е образувало, искам да го намаля като височина, да слезе под нивото на тези пътища. В момента височината тук е 12 метра. На мен ще ми трябват около 10 метра надолу, което означава, че трябва да сме на ниво 2 метра. Ако съм права, трябва да изглежда така, да. Отдолу трябва да почистим линиите. Мисля, че ще ги направя наново, защото и тук може да бъде избегнато това преминаване над пътя. В случай тази дъга тук тотално ще се промени. Няма да остане така. Затова и нея ще я разкача до тук. Аз искам тук да хвана едно ниво. Което ниво може би ето това. Първо ще трябва да пусна влаковите линии, които тук ще вървят успоредно с пътя, но тук някъде трябва да свият и отново да ги включим в тази железопътна линия.
Добре? Я да те видим теб. Всъщност теб трябва да те заравня. Тук ще има общежитие. Няма да изглежда по този начин тази зона. Да успееш ли да вземеш такъв завой? Аз мисля, че сме супер. Тук малко трябва да поправим нещата. Тази буца тук много странно се получи. Да, по-добре. Окей. Няма да го закачам повече, само тук ще заравня тази част и мисля, че с това нещо тук сме готови. Добре, я да видим. Тук сега трябва да оправим този участък. В принцип искам да го свържа тук и да го свържа тук. Това цялото ще го разкача и ще го правя наново, защото в момента нямам представа този път къде ще го включа. Затова по-добре така. Тук ни трябва едно голямо кръгово. Probably. Да изключим тази точка, която се образува току-що тук, която трябва да коригирам. И остана тази отсечка тук отзад. Чудах се и продължавам да се чудя къде да пусна директна връзка, която да не минава през такъв джънкшън до тук. Мисля си, че най-добрият ми шанс е от тук, но също така не съм много сигурна.
Добре, всъщност не е толкова зле. Като изключим, че ето това нещо тук трябва да бъде коригирано, защото изглежда грозно. Дали няма да е по-добре така? Аз искам да ви кажа, че вероятно съм най-неправилният човек, който да се занимава с такива неща, защото дори няма книжка. Аз не съм шофьор. Ето така. Което в някакъв момент ще ми позволи да сложа и едно тук, ако тук реша да пусна път. Тези асети са изключително полезни, много препоръчвам. Аз мисля, че решават много проблеми. Поне на мен ми решават много проблеми, макар че не смятам, че съм единствената, която се затруднява с това откъде да прекара пешеходците, така че да не пречат на движението, в същото време да имат достатъчно опции да отидат където и да пожелаят да отидат. Добре, мисля, че това беше добра идея, защото ще разтовари този път хората, които няма нужда да се качат на магистралата. Ако не желаят да се качат на магистралата, винаги могат да минат от тук. Да видим тук дали няма да има нужда от светофар. Надявам се да не, но кой знае. И след като това е готово, тук мисля, че сме окей. Вчера доста се замислих дали тази улица не трябва да я направя ето така и да я разцепя, защото тук завоя е също толкова неприятен, остър завой насам. Може би все пак би подобрило нещата. Сега, ако те преместя, всичките повърхности ще се разместят. Много ли го захапваш тук? А всъщност не. О, добре. Окей, няма да те пипам изобщо. Мисля, че тази отсечка трябва да я направя наново. Съм сигурна какво се е случило. Най-вероятно съм разместила точките така, че да са ми подходящи. Вероятно. Мислех си, че трябва да им сложа навсякъде, където мога да сложа, разбира се. Ето такива пътечки. Защото смятам, че ще им спести обикаляне, а тук мисля, че благодарение на тези паркове могат да преминат от тук насам. Така си мисля, ще го пуснем после да видим. Това, което трябваше да направя вчера и забравих да направя, е да им дам възможност да пресичат от тази улица към тази улица. Тук можем да сложим един такъв овърпас. Мисля, че няма нужда да е под земята. Дали се събира е съвсем отделен въпрос. Но мисля, че се. И тук единственото, което трябва да направя, е да им пусна пътека. Даже да я свържа с пътя, за да имат опцията да пресекат и да стигнат от другата страна. Чакайте да им сложим тук паркинг. Ето от този новия, защото е малък, върши чудесна работа.
Даже мога да ви махна този и да ви сложа друг. Изключително красиво направени асети. Това ще кажа. Мисля, че си имат всичко. Можете да видите изхода за хората, входа за автомобилите, гаражни врати, ценник, изобщо красота. Правим това и ви оставям за днес, защото това видео няма да се редактира само. Трябва да се захвана и с това, но мислех, че беше важно да събера цялата реконструкция на пътищата в едно видео, което абсолютно не означава, че следващия път, като ще видим с вас, ако се появи нещо, което трябва да бъде редактирано, няма да го направя. Просто основното, което си мислех, че трябва да бъде свършено, исках да го свърша днес. Добре, махаме пешеходните пътеки от тук, вече не ми трябват. Принцип много се изкушавам да ги направя еднопосочни тези. Просто мисля, че факта, че тук от двете страни общо живеят, колко ги смятахме, 600-700 човека, просто не знам дали с това нещо има оправия тук. Мисля, че самия факт, че тук живеят толкова много хора е проблемен. Ще го помисля малко това, даже ще го тествам вероятно преди да съм го направила. Ако подобри положението, ще го приложим. Имах в един момент някакви планове целият този квадрат да бъде еднопосочен. Струваше ми се като добра идея, но не съм сигурна, защото, както казах, аз не съм шофьор. Някои неща не мога да ги преценя. Чисто като флоу, вероятно да се движи по-лесно, защото няма да има големи колизии никъде, но
Това е, което мога да направя за момента с пътищата. Положението е доста по-добре, отколкото когато започнахме. Имайте предвид, че в момента все още никъде не се движи градски транспорт, който да отнема от трафика. Другия път с вас, това, което трябва да направим е при наличието на тези нови пътища, ето какво бях забравила вчера и какво трябва да направя днес. При наличието на тези нови пътища да си направим наново дистриктите, защото един от проблемите, които възникват, когато не са разпределени добре дистриктите, а при мен не са със сигурност, е, че всички сервизни автомобили, в това число вкарвам и полиция, пожарна, линейки и така нататък, всички те допринасят към трафика и в някакъв момент се оказва така, че всъщност една част от този трафик, който имате, до голяма степен е свързан с такива автомобили. Така че това е едно от нещата, които следващия път ще трябва да направим, да разпределим на ново дистриктите, да видим къде трябва да бъдат сложени училища, болници. Имаме 3 пожарни, 4 даже, една от които поне мога да махна със сигурност. И имаме нужда от основно училище, това е повече от ясно. Следващия път задачата е дистрикти, обществени сгради и градски транспорт, метро в този случай и някъде на някои места да пуснем отново тролеите. Той ще подлежи на промяна този път, защото ще обслужва тази зона тук. Така в момента е просто връзка от тук до тук, без да се налага да влизат отгоре. Даже мога да им пусна един слиплейн тук. Махаме ви пешеходните пътеки от тук, не ви трябват пешеходни пътеки. Тук ще им сложим светофар. Тук ще им забраним завоя наляво и това би трябвало да е окей. Все още има... Колко дяволите? Сериозно? Да. Теб ще те оправя. Това означава, че тук има повече от една точки. Да. Даже ще ти сложа светофар, защото този път от тук води директно насам и това нещо ще се натовари много. Нещо толкова малко, което на пръв поглед не мислите, че може да създаде някакъв проблем. Ето го, как изглежда. Проблемът е решен. И то основно заради факта, че тук имаше втора точка, която препокриваше друга точка. Също така, изключително много ви препоръчвам да си го свалите този мод. Аз ще ви дам линк за него, защото има няколко такива, които са с еднакво име. Мисля, че 3 различни съм сваляла аз. Този е този, който при мен работи, така както очаквам да работи. И в комбинация с трафик, тези двата мода стават абсолютно незаменими за хората, които искат да се занимават с подобряване на ситуацията в градовете си. Тук проблема е в денивелацията. 100% това е проблема. Добре, аз съм щастлива, че изобщо постигнах такъв резултат, защото в момента всичко се движи с собствен транспорт.
Има много трафик на хора, има много трафик и на автомобили и това, че е около 75 и над 75% изобщо трафика в града е прекрасно. Разбира се, винаги може и по-добре. Но от тук нататък за мен промените ще означават еднопосочни улици там, където могат да бъдат еднопосочни. И да, нещата с еднопосочните улици се решават доста по-лесно. Обикновено намалява трафика много, но интересно ми е. Ще си направя малко експерименти преди да съм го приложила тук. Дали тази улица, ако бъде направена еднопосочна, да е по-добре. Защото те имат опция да влязат обратно от тук отгоре през този път и да се влеят насам, така че не ги отрязвам от света. Не ги оставям без опции, но покрай центъра, където е най-натоварено, особено покрай тези жилищни части тук, тези блокчета, аз много си ги харесвам, затова не искам да ги махна. Иначе варианта е просто да разредя, може би да махна тези 4-те от тук, или поне тези двата. 100% ще намалее тук трафика, но не искам. Аз си ги харесвам. Се мъча така, ако не ми се получи с нито един от вариантите, чак тогава ще го мисля. Имаме безработица. Имаме проблем с безработицата. Сериозно. 6,5%. Аз тук исках да направя мини бизнес парк. Имам една офис сграда, която е част от Creator Pack, ето от тези тук, която исках да сложа някъде тук. И вероятно следващия път, сега няма, няма да се отплесвам с такива неща. До тук спираме с задачата за днес. Разликата е видима и въпреки, че има върху какво да се работи, около 15% подобрение не е никак малко, особено имайки предвид, че са постигнати без големи жертви. Ако имате идеи за подобрения в пътните артерии на NIOBay, ще се радвам да прочета за тях в коментарите. А в следващата серия ще продължим работата по точките, които изборих в началото на това видео. До тогава, благодаря ви, че и днес бяхте част от NIOBay. Желая ви усмивки, весело посрещане на празниците и се надявам да се видим отново.